директор на парка Ивелин Михайлов се превърна в един от най-силните проруски гласове. Застана начело на протести с искане България да остане пасивна по отношение на военната помощ към Украйна. Започва да определя какво може и какво не може в община Ветрино. А отскоро влиза и в активната политика чрез собствена партия с името Величие. Партия, с която се осигури мнозинство в 3 общински съвета, важни за дейности на Михайлов, в област Варна. Вече няколко села са почти собственост на Лихваир Михайлов. Или приближени до него най-различни бушони. Например, в община Вълчи дол е в коалиция с криминално проявеният, осъждан за трафик на наркотици и сочен за лидер на организирана престъпна група Геннадий Атанасов. Варненски престъпник, вече съветник в Общински съвет Варна, лидер на политическа партия Свобода, чийто кмет е подкрепен от политическа партия Величие. На местния вод миналата година, където и Михайлов печели 4 места в Общински съвет Вълчи дол, заедно с коалиционния си партньор, престъпник и наркотрафикант. Не сме удобни на капитала,